Председателят на БСП Корнелия Нинова гостува във Враца и се срещна с избиратели, които изпълниха голямата зала на театъра. Пред тях тя постави остро проблемите във всяка сфера от живота в България и решенията, които предлага БСП. Обърна се към гостите с думите. Вече една трета от това, което изкарва всеки от нас, не е ваше. Дължим го. Бойко Борисов ни го взе в аванс. 30% от всичко произведено в България вече е дълг. Борисов, не искаме вашата финансова стабилност, която представлява 27 милиарда лева дълг. По отношение на българското образование Корнелия Нинова бе категорична. Правителството на Бойко Борисов сложи кръст на българското образование. Техният закон за училищно и предучилищно образование обрече децата на неграмотност. Взе парите от държавното и общинското училище и ги даде на частните колежи. Промени учебниците така, че без малко да смени подигото с Робинзон Крузо. И тази година децата ще тръгнат на училище без учебници. И сега имат наглостта да кажат, че образованието е техен приоритет. Тя представи приоритетите на БСП в тази сфера, отмяна на закона за предучилищно и училищно образование, въвеждане на единен учебник за един клас, промяна в политиката към Българска академия на науките и средствата за наука, промяна в отношението към учителите, връщане на професионалното образование и професионалните техникуми. Нинова говори също за здравеопазването, като нарече сегашното положение към пациентите геноцид, за икономиката, в която българските производители са поставени на колене, за сигурността, където битовата престъпност залива страната и в повечето случаи минава към така наречените маловажни престъпления, за които няма наказание. Председателят на БСП говори за отношението към младите и за демографския срив. Тя призова гостите в залата. Ние сме единствената партия, която направи тежка и болезнена промяна вътре в себе си, за да покаже на народа си, че е готова да даде лична жертва в името на това да промени България. Помогнете ни да го направим на 26-ти с бюлетина номер 10. Водачът на листата на кандидатите за народни представители от БСП за България за Врачанска област Иван Генов бе категоричен. С такъв лидер никакъв шанс за противниците. Ние тръгваме за победа и то колкото си може по-голям. Можем да го направим, просто трябва да се повярваме, че можем и наистина да го направим така, че след 26-ти България да се управлява от хора, които не обещават, а изпълняват. Коалиция БСП за България е под номер 10 в интегралната бюлетина.